Дамян Илиев притежава имот на Хасковската улица Георги Китов. Преди около 20 дни водата в неговия дом и още 6 къщи в района спира. Така човекът започва многократно да подава сигнали до ВиК за проблема. Отива дори до сградата на дружеството. Безводието в района продължило 10 дни. От ВиК реагирали едва на петия ден. На петия ден дойде този господин с една голяма Лозев, с една голяма машина. Тук надуха, свалиха водомера отвътре, надуха, опукаха бойлерите на съседите тук, които са около мене, близките съседи, и водата не дойде. Нямаше вода. На другия ден водата дойде много тънко, като косъм взе да тече. Тъй като и след намесата на ВиК чешмите останали сухи, Дамян Николов решил да търси решение на проблема сам. Той не е хора, които да открият причината за сушата. Оказала се запушена тетка. Мъжът твърди, че за отстраняване на проблема платил 250 лева. Майка ми е възрастна, налегло е, с заболяване, трябва да има за миене, за къпане, за чистене, за каквото и да е. Вода си трябва. 21 век вода да нямаме, просто немислимо. Принудих се да хвана хора, които да изкопаят и да търсим причината в проблема във водата, защо нямам вода. Вече Дамян и съседите му имат вода. Налягането обаче е изключително слабо. Мъжът казва, че няма претенции за парите. Иска само да има нормално водоснабдяване. Тази тръба, която продължава надолу тук, искам да се смени и да се закачи на около 25 метра. Има 2 цола по-голям тръбопровод, за да имам и налягане, защото аз и строя в имота и двете къщи са дадени от тази малка тръба да се захранят и евентуално по-нататък за втория етаж аз няма да имам налягане. Началникът на водоснабдяване и канализация район Хасково, инженер Лоско Лозев, бе категоричен, че лично се е ангажирал с проблема на семейството. Той казва, че в квартала няма уличен водопровод, а множество малки връзки, откъдето идва и основния проблем. Беше категоричен, че от дружеството направили всичко възможно за решаването на аварията. Каза, че ако имало откъде да водоснабди дома на Дамян Николов, веднага щял да го направи. Лозев твърди, че днес семейството било агресивно спрямо него.